Здравейте, аз съм Георги Павлов, 12 клас, млад шофьор и тази година ще спазвам правилата за движение по пътищата. Ще спазвам ограниченията за скорост и ще спазвам дистанция. Ще изпреварвам внимателно и приоритет са ми пешеходците. Ще паркирам на обозначените за това места и няма да карам след употреба на алкохол. Ще внимавам за изкачващи по пътя велосипедисти и ще тръгвам от починал за дълъг път. Няма да се качвам при приятел, който употребява алкохол.